Витоша. Ние всички се зареждаме от нейната гледка. Ние всички дишаме с нея. Ние се събуждаме и лягаме с нея. Ние всички, които живеем в този град, можем да се наречем щастливци, че сме част от нея. От първите щастливци, които през 1895 година организират първия поход до Черни връх, Алеко Константинов е най-първият. Инициатор на създаването на Българския туристически съюз, Алеко е сред главните радетели за активен живот на софиянци и активна грижа за Витоша. С развитието на интереса към алпийските спортове през 50-те и 60-те години започва изграждането на първите ски съоръжения и лифтове. Столицата става притегателен център за туризъм и забавление, а Витоша постепенно се превръща в любимо място за хората. С промените от 90-те години състоянието на Витоша остава на заден план в приоритетите на държавата. Днес планината повече от всякога има нужда от грижа. Затова Витоша Ски предлага на вашето внимание проектът за обновяване на туристическа, спортна и ски зона Алеко. Планът е създаден така, че възможно най-ефективно да оползотвори сегашните дадености в зона Алеко и да благоприятства бъдещото устойчиво развитие на природен парк Витоша. Новата зона Алеко заема 0,68% от площта на целия природен парк Витоша. Концепцията на проекта е да се подновят старите и амортизирани лифтове с нови съоръжения и да се възстановят условията за туризъм и спорт на Витоша през цялата година. $70 милиона евро ще бъдат инвестирани за модернизация на туристическа и спортна инфраструктура с амбицията това любимо място на поколения българи отново да се оживи. Проектът ще осигури удобен и бърз екотранспорт в планината, лесно придвижване и правене на връзки, обвързване на съоръженията с единна логика с цел удобство и безопасност за хората. Сега съществуващите лифтове са с дължина 18,5 км. Проектираната обща дължина на лифтовете е 21 км и 100 метра, като удължаването от 2 км и 600 метра ще минава предимно през вече обезлесени територии. Симеоновският и седалковият лифт от Драгалевци ще бъдат подменени с нови кабини с много по-голям общ капацитет. Ще се обособят 3 зони за зимни спортове. Висока зона около Черни връх, средна стената и ниска до начална станция Романски и началото на писта Лале 1. Предвидени са 6 нови ски писти с обща дължина 19 км и половина, проектирани по изискванията на Международната ски федерация. Планираните трасета използват сега съществуващите или преминават предимно през обезлесени терени. Една голяма слабост на Витоша като място за зимни спортове е, че няма обособена зона за деца и начинаещи скиори. Това е било причина за много тежки инциденти през годините. Безопасността и сигурността на скиорите и сноубордистите е основен фокус на проекта. Децата и начинаещите скиори ще бъдат отделени в специална зона. Новост за Витоша е обособяването на зона за екстремен ски спорт и сноуборд и зона с летни атракции, велосипедни алеи, трасета за джогинг. Запазването и поддържането на всички съществуващи пътеки за пешеходни разходки е един от приоритетите на проекта. Много спорна битка и победа на силно трасе! В условията на икономическата криза, зона Алеко няма шанс да получи държавно финансиране на капиталови разходи в размер дори на малък процент от размера на проекта. Частната инвестиция в публично достъпни блага, каквато е тази на Витоша Ски, принципно ще облекчи държавния бюджет от изразходване на средства за стопанисване. Модернизирането на ски зона Алеко активно ще стимулира развитието на туризма в България
и ще превърне столицата ни в притегателен международен център. По мнение на Марк Жерардели, в България най-голям потенциал за развитие на зимните спортове има Витоша. Никъде в света няма столица, която да има пред вратата си такава хубава гледка. Бих направил Витоша домакин на зимните младежки олимпийски игри през 2016 година. Международната федерация по ски стои 100% зад тази моя идея за София и ще окаже голямо влияние в МОК. Всички казват, че след като в Банско всичко е толкова супер, значи на Витоша ще е чудо. Категоричен е австриецът с люксембургски паспорт. Обновената инфраструктура ще даде реален шанс на София за големи спортни домакинства и съживяване на спорта в българските училища. Ние от Витоша Ски търсим вашата подкрепа и позиция на обичамвитоша.com. И вярваме, че този проект ще върне хората към планината, ще промени всички нас, ще ни направи по-съзнателни и по-активни.